Екипът, с който ще работим следващите около 2 часа, редактор е Добрина Карамболова, звукорежисьор е Камен Жеков, музиката в паузите между трите части на диспута ще избира Дани Стойкова, аз съм Силвия Великова. Освен да ни слушате по Хоризонт, можете да ни гледате и във Facebook профила на програмата, както и на интернет страницата на БНР чрез платформата Аз избирам. Стана вече дума, диспута е безплатен, в участие в него са заявили 10 председатели на партии и коалиции. Те ще са разделени в три групи, като всеки участник ще разполага с по 6 минути. Поредността е тази, която беше определена с жреби от Централната избирателна комисия за участията в БНР и БНТ. В първата част ще ви срещнем с Георги Георгиев. Той е председател на политическа партия Българско национално обединение. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте, добре дошли, добре заварили. Следващия участник е Светозар Съев. Той е съпредседател на коалиция от партии Справедлива България. Там влизат Обединена социал-демокрация, Политическа партия, Политическо движение Социал-демократия. Здравейте и на вас. Здравейте. И трети поред, Петър Клисаров, председател на Политическа партия Пряка демокрация. Здравейте. И така, започваме. Ако искате, с едно кратко припомняне на едно проучване от вчера на Тренд, което е направено сред българите, които казват какво искат от бъдещата власт. И така, 77% от българите искат от новото Народно събрание и следващото редовно правителство, мерки, които да осигурят поносими цени на газ, ток и горива. 74% очакват мерки срещу обедняването. 43% от българите държат на борбата с корупцията и смятат, че е много важно следващото управление да реформира съдебната система. 20% залагат на здравеопазване, енергийна независимост. На 6-то място сред най-неотложните задачи е да се преодолее разделението в обществото. Хората отдавна вече не вярват на леви и на десни. Искат хора, които да дадат решения. Така че започваме с вас, господин Георгиев, с една съвсем кратка оценка на ситуацията в страната и от какви решения лидерски се нуждае тя. Да, здравейте, благодаря ви. Да, до някъде поне това социологически проучване е обективно, ама то е защото не става въпрос за кой ще спечели за рейтинг. Да, така че е нормално. Нормално е над 80% от българите да се притесняват за насъщния, за цените, как ще посрещнат зимата и отоплението, как ще изпратят децата на училище. Всичко това са едни огромни разходи, за които държавата не се грижи. Да, което, не говорим и за пенсионерите. Което прави нещата, още по-голяма отговорността на политиците да излъчат управление. Да, само че тук идва и една голяма скоба, която аз мисля. За мен тези хора, които пък са в другите социологически проучвания, които ще се при... така се борят сериозно да влезнат и да управляват и да майка родино и да оправят нещата. Сме се наслушали и нагледали и разбира се, българина е доверчив човек. Той винаги дава доверие на всякакви измислени пишмани от Харвард и от всякъде. Винаги имаме нужда от меси. Още от царско време, как се казва, ние обичаме да имаме меси. Ние българин е търпелив човек, достоен, кадърен и може би леко така с робско мислене и доверчив. Винаги даваме карт-бланш на нашите политици, винаги. И вие сте част от тях, вие, вашата нека формация. Нека да не бъркаме боя с другите субстанции и елементи. Ние сме част от другия и тук хората до мен. Ние сме част от онези революционно настроени хора, които искат тези хора да ги няма там. Защо? Добре, ще може ли да ги така изпреварите в желанията на избирателите? Няма как. Аз, макар и да съм голям мечтател и фантазьор, няма как да си представим реалността и друг. Не, че не ми се иска. Не, че не ми се иска в един хубав ден хората се събудат и да накажат политиците и да гласуват за хора като нас. В случая. Но това е една така имагинерна действителност много в фантазиите, в приказките, защото реалността е, знаеме, когато
ти държиш лостовете на властта, държиш абсолютно всички администрации, държиш кметове, държиш структури, имаш даже, те тук е другата дискриминация, ние тук малките се борим уж за някакви субсидии. Какви субсидии, какви глупости, какви врели на кипели. Те имат даже, толкова сме неправдани, те ги гледаме във всички големи медии, във всички. Ето, вие сте голяма медия. Да, тук и благодаря. Ама от дъжд на ветър. Ама мисля, че и в други големи медии съм виждал. Господин Сев, има и друго. И само да довърша, и другото, което е унеправданото, държавата плаща за застъпници за тях. Защо не плаща и за нас? Добре, ще поставим този въпрос на ЦИК. Господин Сев, вие гледате ли на своето участие в тази кампания, на колегите ви около вас, като на онези, от които ще зависи да се създават управленски коалиции, които да решават проблеми? Ами вижте, тези, първо искам да представя коалицията. Ние сме коалиция от три партии, не от две, както ви не представихте. Това са Обединена социал-демократия, политическо движение социал-демократи и политическа партия Кой? Компетентност, отговорност и истина. В нашите редици, освен тези три партии, имаме представители на още няколко други политически формации. Добре. Ще спомена, например, Българска земеделска партия и други, както и множество граждански сдружения и обединения. В нашите листи ние сме дали, така да се каже, карт-бланш предимно граждански лица, а не на партийни лица. Аз, независимо, че съм председател на една от партиите, съм председател на коалицията, не съм в удачна листа в нито един район. Това нарочно ли е, за да дадете възможност, даваме възможност на гражданите да са напред в гражданските кандидати. Граждански кандидати. Например, в нашите листи са господин Пламен Пасков, Димитър Байрактаров, професор Нако Стефанов, генерал Шевиков и още десетки други. И така, известни, и смятате ли, че това ще са хора, които ще взимат решение след тези? Нашата цел е в парламента да вкараме хора, които не е задължително да бъдат партийно, по-добре, препоръчително е да не бъдат партийно подчинени и да имат различен начин на мислене. Защото истината и самата истина може да се постигне само чрез дебат между компетентни хора. Сега, това, знаете, че до сега управляващите партии поставят много червени линии. Вие виждате ли такива, с които бихте работили, които са близки до вашите възгледи? Ами вижте, за съжаление, до сега в парламента партиите, които и коалициите, които са влезли, са предимно евроатлантически ориентирани. Тоест, те сляпо се подчиняват на указанията на Европейския съюз и на НАТО, които в повечето случаи не са в интересите на българския и на европейския народ. Да, аз така смятам. Вие не мислите като тях, така ли? Ами да, ние сме критично настроени както към политиките на Европейския съюз, така и към политиките на НАТО. В това отношение се приближаваме както с колегите, които са тук в залата, така и с една голяма част от другите опозиционни партии. Какъв обаче е проблема? Проблема е, че аз сега, като наблюдавах тук кандидатите, установих, че примерно има регистрирани 6 коалиции, от които 5 коалиции са коалиции на статуквото и само нашата коалиция е различна. Едновременно с това има 19 или повече, 23 политически партии, които участват самостоятелно, от които 2 или 3 са представители на коалицията, всички други са реално опозиционни партии. Това е един от огромните проблеми в съвременната българска политика. Тоест проблем, защо? Че ние, които сме малките и които сме реалната алтернатива, сме много разделени и сме пръснати на много формации. А защо не подкрепят хора вашите виждания и не ви изпратят, за да може да се обедините? Какво е вашето обяснение? Ами вижте, това е един процес, който предполагам предстои и който ще се случи. За съжаление, в българския политически елит е необходимо да преживее един период на разочарование и да разбере, че всеки сам, макар и вожд, има време, казват, не може да Добре. Се справи и че трябва да сме заедно, ако искаме да победим. Добре, коалиция Справедлива България, коалиция от три партии, както казахте вие. Светозар Саев чухме. Сега към Петър Клисаров, който е председател на политическа партия Пряка демокрация. От името става ясно за към какво се стремите, но да ви чуем и вас за кризата и управленските решения и червените линии и компромисите. Да. Възможните коалиции и политически конфигурации са едно, а какво е необходимо за управлението на България съвсем друго. Политическото пространство у нас е така фрагментирано, че в настоящия момент няма никаква възможност за образуване на нормално правителство, а може би изобщо на каквото и да е правителство, освен преходно, до следващите избори.
За разширяването на проблема има два начина. Голям катаклизъм, който да помете всички управлявали до този момент партии и да се стигне реално до правителство на спасението. Подчертавам реално, а не само обявило се правителство на спасението. Или още по-голям катаклизъм с налагане на някакъв вид диктатура. Този вариант като че ли е доста по-реален, защото целият глобален Запад от 10-15 години се води агресивно именно към този вариант. А то е прелюдия към глобалното правителство, към което се стремят елитите от така наречения Deep State. Човек не трябва да е пророк или звездоброец, за да определи от сега какъв ще бъде следващия парламент. ГЕРБ, Възраждане, ДПС, Продължаваме промяната, БСП, може би ДБ. Този ред ли ще бъдат? Може би, казах. С ГЕРБ никой не иска да управлява. С ДПС също. Възраждане не иска да управлява с никой. Остават отново някакви ефемерни коалиции на ПП, БСП, ДБ и евентуално Стефан Янев. Всъщност, трите партии с най-голям електорален шанс няма да управляват, а трябва да дойдат партии, класирани на четвърто място и нататък. Не, че и те имат особено големи шансове да съставят правителство, но самите им попълзявания, така да се каже, към властта, са особено противни на много голяма част от хората, както и се има предвид миналото им и също така ниския им електорален показател. Тоест, какво ще няма да има управление ли според вас? Какви са крайно нелепите ситуации? Четвъртата партия в избрана коя от хората... Коя според вас е четвъртата? Ами няма да са първите три, които изборих. ГЕРБ, Възраждане и ДПС. Вероятно защо ще е четвъртата. Защо решихте, че така ще изглежда класацията? По социологическите проучвания така изглежда. Продължаваме промяната по социологическите проучвания втора. Имате друга социолога. Абсолютно друга имаме, така? Да. Но, в този смисъл вървим към да няма и правителство, така ли? Това е нашето мнение. Но ще завърша другия вариант за имането, като ми дадете шанс да го довърша. Давам ви. Човек никога не трябва и не бива да пренебрегва един мощен фактор – парите. Ако на нашите кукловоди отвън им стане необходимо да оформят правителство, то ще стане и ще станем свидетели на колосални политически фойерверки и невероятни стъпки в стил Падио Дю, Падио Троя, Падио Катър. Напълно е възможно да видим партии, които години наред се кълнат, че никога, ама съвсем никога няма да управляват с ГЕРБ и изведнъж в името на народа, в името на бъдещето, в името на спасението или в името на какво ли не. 2 минути и 50 имате, господин Клисуров. Ще се прегърнат с ГЕРБ и ще направят някакво правителство. Само не чух за кукловодите. От моето и време ви давам да отговорите. Кои са кукловодите отвън? Говориме за световните елити, които определено контролират цялата световна геополитика. Световните елити, кого включвате вътре? Кои държави? Говориме за така наречения Deep State, за Давоския форум, за Билдербергската комисия, за... Тоест, с много пари те ще мотивират тук нашите политически партии да направят невъзможно правителство. Разбрах ви, господин те Георгиев. Кои са вашите червени линии? Кои са формациите, чухме и от другите ви колеги, с които вие никога Българско национално обединение не бихте управлявали? Аз ще го кажа така. Ние никога не бихме се коалирали с всеки, който до момента се е докоснал до парламент. Знам, че звучи... Независимо това дали би в опозиция или в управление. Абсолютно. Значи за мен основната идея, за да можем българския народ като Феникс да излезе от пепелта, е да има как да се израза... Трябва да има един катаклизъм, един преврат, една революция в съзнанието на хората. Първото, което. И второ, трябва да има нечовешка наказаност. Тези хора трябва да си понесат Народния съд, всички да понесат последствията. Какво значи Народен съд? Абсолютно. Това е по Конституция значи? Е възможно. По Конституция Народен съд? Разбира се. Аз не съм привърженик на нещата, но на нас не писна да се подиграват с нас, да идват всякакви и да се опитват и да си правят експерименти с българския народ.
в един момент да изчезват някакви милиарди, никой да не дава отчетност, нищо да не се знае, някой да си взима някакви еднолични тоест, решения, дали да прекратява нали, има съдебна система за Русия. Това. Всеки отива и се учи и както каза баба ни оножда както си иска. Добре, само за това думите казвам, внимателно да използвам. Че всичко, да, това не е на българска народна дума. Добре, нека да използваме внимателно думите в ефир и така как значи, за това да бъдат наказани тези хора? Ми трябва да затвор. По демократичен начин, поне демократичен, трябва да поодеят хората и ги извадят отвънка и ги избесят на бесила и да ги хвърлят в Белене. Ако някой твърди нещо друго, значи колкото и нестандартно да звуча, то това е истината. Защото иначе ще продължаваме да участваме в този политически фарс, в тази матрица ще продължаваме и още години наред. Докато не преживеем българския катарзис, да ги хванеме и ги нахвърляме по кофите, да ги изгониме с шутове, да ги забраниме и да има лустрация, тези хора са национални добре, предатели моля до да, един. Моля да не е този речник, дайте в... кратки секунди. Ами, дай да си говорим за любов и за цветя и за... Ами, ако искате, защо не? Нека да има и любов. Нека да има и любов. Как вашата формация ще въздейства тази справедливост нашата... да възтържествува никак по закона пред? Никак няма да въздейства. Няма какво се лъжеме, скъпи приятели, скъпи мои български страдан народ. Няма какво да ви лъжеме. Не можеме, но колкото можеме е с моите приятели от ляво и от дясно и всички други, ние се мочиме поне да просвещаваме хората да ги трябва. Разбрах, използвате кампанията за просвещаване. Добре, господин Георгиев, запазете си 40 секунди, за да кажете накрая още какво има да кажете. Господин Саев, надявам се, че вашата формация все пак сериозно подхожда към избирателите и иска да управлява, нали така? Да, нашата формация е с претенциите да преминем 4%-ната бариера и да влеземе в парламента. Разбира се, с 4% няма как да се управлява държавата, но поне можем да бъдем достатъчно активен коректив или опозиция, или дори в моменти да подкрепяме дадени политики, които са в интерес на България и българската държава. За съжаление... Бихте ли влязал в коалиция, защото видяхме, че в миналия парламент имаше формации с 5-6%, но те управляваха, така че бихте ли влязал в коалиции, въпреки че казахте, че нито една да от управляващите партии като, не ви харесва? Не, в момента тези партии, които управляват, всичките проповядват възгледи, които са срещу интересите на България. Те поставят чужди интереси и политически, и икономически, и геополитически над интересите на българския народ и българската държава под егидата на някакви евроатлантически ценности. Аз съм в Google, много трудно може да ги намерите кои са точно тези ценности. Може би под такива ценности има и разбира точно политики, които са срещу интересите на европейските и българския народ. Аз мисля, че предстоящия политически сезон ще бъде изпълнен с една поредица от избори, защото при това разпределение на местата в парламента след тези избори, което дават социолозите, ще е много трудно да се направи стабилно правителство. Дори да се направи някакво правителство с цената на огромни компромиси, това правителство много бързо ще отстъпи националните ни интереси и аз предполагам, че някои от формациите в него, подобно на Има такъв народ, ще излезе от управлението и отново ще настъпи парламентарна криза. Добре, криза. Но можем ли да си го позволим отново? Това са вече две години, ами, които правим опити. Вижте какво ще ви кажа. Аз не знам дали забелязвате, че белите, които направиха Продължаваме промяната, коалицията, която направиха, са много по-сериозни от... как да кажа, от резултатите на служебните правителства, които работиха, така че аз мисля, че за България е по-добре да е служебно правителство, ръководено от президента. Тоест, отколкото... отваряте ли темата, за която беше маркирана от Има такъв народ, за референдум за промяна на формата на управление? Вижте, това първо не може да стане с референдум, трябва да стане ясно с Велико е народно събрание. Да. Освен, мисля, това, че и те го разбраха, да. Освен това, трябва да има работещ парламент, за да се тръгне в тази посока. Аз считам, че така или иначе и правно и исторически сме обречени на една поредица от политически кризи, която да доведе до тотална промяна на политическото. А не е ли това управление през няколко месеца на служебно правителство също една промяна на формата за управление, без да има взето решение за това? Защото вие казвате, служебните да, правителства са президентски правителства. Тя е продиктувана от конституционните разпоредби в България, които за съжаление не може да ги промяна. Тя е резултат от немощта на, на партиите да, да съставят да, стабилно да. Правителство. Вижте, много е вероятно под натиск отвън, много сериозен натиск, тъй като виждате, че цяла Европа е в много сериозна криза, да не бъде наложено някаква форма на управление, но дори да стане това нещо, то ще бъде изключително нетрайно и изключително нестабилно. Добре, 47 секунди, запазете си ги за финала. Сега към третия участник в дебата, Петър Клисаров от Пряка демокрация, господин Клисаров. И вие казахте нещо подобно, натиск отвън.
кратко правителство и нови избори. Да завършиме по темата какво управление е необходимо на България. Така зададен въпроса първоначално събуди в мене така размисъл и малко смях. Разбира се, че на България е необходимо добро управление, точка. Но после си казах, че навярно става дума за традиционните клишета. Леви партии, десни партии, централни, консервативни, либерални. Разбирам, че трябва да провеждате някакво разграничаване между партиите, но те отдавна правят всичко възможно, за да лишат хората от възможността да, за подобно разграничаване. Не сме вложили ляво-дясно разграничаване във въпроса, а сме вложили, защото видяхме едно предишно управление, в което имаше ляво-дясно център. Нали? Така, така че може би добро управление е най-добрият отговор. Въпросът е, че то трябва да е комбинация от партии и личности. Така, имайки предвид все пак световните тенденции, вървейки от общото към частното, виждате коалициите в Германия от 20 години насам, виждате пълния крах на традиционните десни и леви партии във Франция и Италия и други държави, виждате тоталната неадекватност на Европейския парламент и Европейската комисия. Всъщност лявото и дясното се доближават максимално едно до друго, между тях е извършена конвергенция, сливане след Втората световна война, като управляващите си дали сметка за причините за последиците от двете катастрофални войни и създадоха хибридно същество, наречено социална държава в рамките на либералната демокрация. На народите им бяха дадени редица привилегии, права, възможности за охолен и добър живот, а бизнес класата реши да трупа пари чрез иновации, обороти и конкурентност, а не чрез експлоатация. Какво предлага пряка демокрация? Защото тя е пряка демокрация, т.е. тя предлага най-решението да ги взима народа, нали така? Какво предлагате? Секунда да завърша само мисълта за това, за което минута говоря. Минута и 18. Да. Особено ако се... Значи трябва да имаме предвид, че социалните плюсове са в излишък в момента, които са дадени на всички народи. Особено ако се си представим надвисналия над народите безусловен базов доход. Превръщането на хората в безмозъчни бройлери е вече на път. Пък и вече е време да им бъдат дръпнати юздите, да бъдат поставени на мястото си. Най-добре да им бъде турено, така да се каже, едно световно правителство, 44 секунди. За да им осигури спокойствие и благоденствие, като им наложи всеобщо щастие. Добре, искат 37 секунди. Да добро. Сигурна съм, че никой от тук не е безмозъчен бройлер и неговите избиратели и хората, които са се подписали в подписките ви, също не за такива. Така че сега да направим финалното завъртане. Господин Георгиев, Българско национално обединение, защо да гласуват за вас българите? И с коя бюлетина, разбира? Българите да правят каквото си искат, докато не направят революция в съзнанието си, няма какво да се промени, няма какво да се лъжиме, скъпи приятели. За мен истината е, че от тук насетне, а дори да има някакво предпосъставено някакъв съставен парламент, то българите сме готови зимата да ги изхвърляме с камъните, с главата надолу. Истината е, че от тук насетне трябва да... лошото е, че много време мина, но ми се иска от тук насетне да създадем едно здраво, стабилно гражданско общество, което да осъзнае, че силата е в неговите ръце и да можем да отзоваваме тези некадърници и национални предатели. Благодаря. Номера на бюлетината. Да бъдем... Благодаря, свърши ви времето. Матрицата. Явно не искате да кажете номера на бюлетината. Разбрах ви. Господин Съев, коалиция от партии Справедлива България, той е съпредседател. Светозар Съев, вашите последни думи към избирателите. Ами аз призовавам българските избиратели да гласуват на тези избори, да гласуват въпреки всичко, въпреки твърдението, че няма алтернатива и така нататък. Алтернатива има. Алтернатива може да намерите с бюлетина номер 6 и да си изберете точно гражданските лица или пък партийните функционери, които считате, че са годни и могат да извършат промяната в държавата. Ние нямаме амбициите да сме единствените, да сме незаменимите и така нататък, както някои други политически формации. Дори да не ни харесвате, дори да не гласувате за нас, отидете в урните и гласувайте, защото вашия глас е важен, за да можем да променим в момента съществуващото статукво. Моля ви, да, гласувайте с бюлетина номер 6 за нас, за да изберете едно от лицата, които биха могли да извършат промяната в България. Господин Пламен Пасков, Димитър Байрактаров, професор Нако Стефанов и така нататък. И така, господин Клисаров, сега вие с като председател, Клисаров, като председател на пряка демокрация, да се обърнете пряко
пряко към вашите избиратели. Ще използвам от минутите си малко, за да поясна нещо, което вие може би не сте разбрали, за да не се объркват хората, които ни слушат. Това, което искам да подчертая, е сентенцията на Давоския форум: ще притежавате нищо и ще бъдете щастливи. Това имах предвид под безмозъчни бройки. Ако харесвате това, което сте чули, гласувайте за пряка демокрация и контрол на хората над политиците, за един нов политически модел с бюлетина номер 7. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви аз за участието в първата част на поредния безплатен диспут по програма Хоризонт. То е на тема политическа нестабилност и възможни коалиции, конфигурации и лидерски решения. Какво определение е необходимо на България? Продължаваме след кратка пауза с следващите трима участници. Купуването и продаването на гласове са престъпления.